Тие два полета или? Да. Добре, аз останах на първи. Много се накефи, като те видях горе. Хубаво. Аз успях да се изкарам по това. Как се мятат, гледахме те. Видя ли? Как се мятат? Много го държах, ама... Красива работа беше твоята. Първия и реших по-добре долу и като видях, че... Притихват всички. Браво. Беше по-стабилно в моите скоци. Ти не знаеш моят опит. Беше. Смятаме се. Първите 3 пъти като пикаха и сега в Лаго Дигарди за тебе си мисля. Сега ще им го върнем на италянец. Още една дума съм твойко. Така че внимавай какво търсиш. Да. То така... Гледай, по-щав съм. Виж, виждаш чувства. Много като него вече плаха. Франческо да ни извади гаротата. Ядоса мечката. Франческо ще се обади на Лука Брази. И на Бруно Таталия.